Днеска от админа ще ви покажа само какво ни се е паднало от фюз и от леки блокове от ред карпета, ако ни се падне нещо. Сега играем Taco Tuesday, фюзнали сме, ще се върнем, като си отвориме фюза. Ето и тук ще го скипнем. Ето скипнем. 3, 2, 1. Bombardiro Maccarino. Още. Това е фюз. Не бе! Ето и аз отварям. Никел. Bombardiro Maccarino. Чакай малко да видя дали го имам в Windex. Ники, моля го индекса. Да. Bombardiro Maccarino. Ако отвориш. Я го бе. Ninja. Ora. Леки блок ли имаш бе? Давай. Атако леки блок. И сега мама пауър фарм. Black Hole. Де. Ама това беше май в такова бе. Админ леки. Ще се върнем. Ще се върнем като ни спомня нещо от ред карпета. Или когато имаме леки блокове, или като такова, или като си отваряме фюза. Но фюз! Bombardiro Maccarino. Ах, не. За сам Как ти скара? капитан Голини. Нема ни леки блокове, нема нищо, просто един фюз. Франция вкараха, сега се надяваме някой да изкара жълти или червен картон, да се появи реф Сахур. Да. Tralalelo tralala. О, тралала, Ники. О, боже мой! Добре, ще спра видеото и ще ви кажа, ако ни се спалня нещо хубаво и там леки блокове. Код Уруан Спална ни се фишборд. Иди го купи, Ники. Да го фюзнеш. Гум! И това е акуариро. Или искаш ли този път аз да такова? Ники, изпусни фишборда. Ето го. Сега ще... Чакай. Acquarino. Graipus medusi. Имам за фюз. Като фюзна е сега малко... Като го скипна, че... Давай. Ето това Кенди, Лос, админ, леки блок и нещо. Скипна ми фюз таймера, нека видим. Bombardiro Maccarino. Фюз. Давай. Ще го въртим ли? Да, въртим. Ombrello Topolino. Ще скипна просто как го въртим, защото е тъпо. Скипна. Давай. Секрет леки блок. Да го въртим ли? Ма не в базата на сами. Дай този път аз да го взема, защото ми Lucky не block. взема. Днеска пак ще има Аура Фарм видео. Нали, Ники? Ще се върна като да взема някакви леки блокове или... Да. Аура Фарминг на Окто леки блок. Обръщай се!
Бургер! Това май беше от мен. Да. Еми, това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ники, ти имаш ли нещо да кажеш като за край? Имаш ли нещо да кажеш за край? Ами. Не мога да кажа, че беше яка, ама... Добре се скара. Абонирайте се, гониме 10 абоната. Мисля, че сме Абонирайте се, лайкнете видеото и айде. И чао. Ще правя последен снап, чакайте, ще правя последен снап. На тебе ти са левка вече, нали? Да. Май ти дойде прекаленото админ. Топ кес. Не бе, ти кога още съм на видео, бе. Извинете, хора. Ма това едва се чуи. Сега най-вероятно ще има концерт. На Бруно Марс? Не. Ей, сега ще ви кажа колко точно абонати сме. Само един секунда, вау. Само една секунда. 6 абонати сме. И 8 видео. И 8 видеа. Да. Типи топи тако. Ти роско ранавър, why not? Why yes? Айде, типи. Completato. Ми мисля това да е видеото. Не ми пука, че има друг снап. Ако се спомня нещо, най-вероятно ще го качим на шоу. Coco fanto elefante. Абонирайте се, гоним 10 абоната, в момента сме 6. Лайкнете видеята ни. И да,